Давай. Айде сме да се разсърдим и да влезем. Аз на Реното не мога да ги объркам как те са там. Дали караш и Дача караш, и Веко караш. Але, вадим за как си? Не мора да смееш се клати видеото. Тряска и... Йордане, не мора да смееш се клати видеото. Не, другия път с 10 минути програми. Това другия път ще заради ми и тебе и колата ми. Не, но просто се обали вчера и Ляна, аз трябва да отреагирам, трябваше да го издам. Айде клемата. Следващите спагети. Днеска ми ги подаде. Тресен морец. Кога аз съм потресен, то съм мисля. Че сега ще следвам да те турмота. Свирещо. Те ще искат майка си и баща си. Сега ще видим да ги пътнем. Добре. Хубаво да звъни там за всеки случай. Давай кръка да сложим с двете часа готови. Сега, ако намерим, кой идва то, една, 2.16 трябва да имаме.